Доктор Борислава Динева, млад лекар с интереси в клиничната и естетическа дерматология, избрала да се развива професионално и академично в България и завършила с отличие медицина в Софийския университет Свети Климент Охридски, награждавана две поредни години с приза студент на годината. Само преди няколко дни тя беше удостоена и с наградата Млада надежда в медицината. Това е част от балканските медицински награди, които се връчват от 9 години. За първи път се дава подкрепа и за млади лекари. Борислава Динева е номинирана от нейния преподавател в Софийския университет, доцент доктор Радосвет Горнев, а номинацията е била изненада и за самата нея. От конкурса се свързаха с мен да им изпращам снимки и автобиография. Аз мислех, че някаква измама и нищо не им изпратих. Бях даже изпуснала срока и в един момент той ми се обади и ми се накара: ама защо не си пратила снимки? Аз казах: ама аз нали не очаквах такова нещо, не го знаех, не ме беше предупредил. И така започнахме малко с фалстарт, създателния характер. След това, като изпратим нашата кандидатура, номинация, преминава през жури. Журито избира все пак накрая кой ще получи наградата. Един човек в категория печели наградата. За мен е много висока оценка, неговата оценка и изобщо това признание да получи на тази млада възраст, година след моето завършване, е такава награда, голямо признание и съм много благодарна и на него и на целия преподавателски колектив, че ни направиха такива каквито сме в момента мен и моите колеги. Борислава е част от тези млади завършващи лекари, решили да останат в България, а дори да се върнат и в родния си град. Тя смята, че е дълг на нея и на всички завършващи да направят така, че тези след тях да изберат да останат в България. Те са тези, които трябва да направят промените. Наистина, младите лекари срещат голяма трудност в България. Самата система е направена така, че да ни спъва. С ниски доходи, с редица порочни практики, които ни кара да се подчиняваме на чужди интереси, може би. Наистина е трудно, но аз още преди 6 години, когато започнах да се занимавам с медицина, чувах за тези трудности и тогава имаше един отбор от студенти, които се опитваха да променят тези неща. Тези промени вече са в ход. Надявам се да се довършат и хората след нас, които се дипломират като лекари, изобщо да не ги срещат. Не бих казала, че е лесно за младите лекари да останат в България, но това беше моя избор. Аз не мога да си представя да живея в чужбина, далече от моето семейство, от моите родители, от България изобщо. Прекалено свързана се чувствам с това място и с нашата страна. Въпреки трудностите, смятам, че човек, когато е постоянен, когато знае къде се намира и знае целта си, пътя може да го извърви. Надявам се с колегите да направим по-лесен начин за постигане на специалност и след това за реализация за по-младите ни колеги. Наистина има трудности в България и наша отговорност е да се погрижим, да ги променим, тъй като ако не се борим за това, то какъв е смисъл, че сме останали тук. В момента доктор Борислава Динева специализира кожни и венерически болести, работи и паралелно с това учи втора магистратура в УНСС Здравен менеджмент. Има свое място и в Дупница. Вече от няколко седмици, бих казала, даже месеци малко съм тук, плановете са ми да остана трайно. Бих искала да комбинирам София и Дупница. Към момента даже може би съм по-скоро обърната към Дупница и поради лични причини, разбира се. Тук се занимавам с както клинично с кожни заболявания, така и с наклонности към естетиката. Имам шарени пациенти от малки до няколко месеца до възрастни. Според Борислава отношението към пациентите е половината от неговото лечение. От своите преподаватели тя е получила не само знанията и необходими за да бъде лекар, но и отношението към пациентите. Наистина виждам, когато пациентът се чувства предразположен, разбран, чут. Когато се чувства обгрижван, той е много по-кооперативен и за лечението да го изпълнява така, както е описано, така, както е правилно да го изпълнява, но когато има едно такова спокойствие в него, ама наистина всичко действа малко по-добре, отколкото ако беше иначе. Аз в последните години на моето следване започнах именно от това да наблюдавам допълнително, освен техния гений на мисълта, как взимат решения за диагнози, за изследвания, за терапии и така нататък. Започнах тайничко да наблюдавам как се отнасят към пациентите и да наблюдавам различните видове поведение, какво отражение в пациентите и така да си изгубя един мой си образ пред пациента, така че да се чувствам и аз уверена и така на това, че съм направила всичко, което е необходимо за пациента, но и той да се почувства добре срещу мен. Всъщност Борислава Динева е позната в Дупница и като част от активно работещите млади ротарианци години наред, организирала и участвала в множество инициативи.